Кога ще качваш влога от Банско? Ще има ли влог от Банско? Ще качваш ли влог от Банско? Да, днес е деня, в който качвам влога от Банско с всички незабавими моменти. Здраво, здраво, после да си казвам собствените! Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новия ми влог. Днес ще разгледаме най-забавните моменти, които ни се случиха в малкото градче Банско, в което бяхме на лагер миналата година. Нека сега да не губим повече време и да започваме! Пътуването ни от Пловдив до Банско беше около 3 часа, защото изминаваме над 150 км. Преминахме през красиви места в България, докато стигнем до райския град Банско. Сигурен съм, че много от вас знаят местенцето в Юндола, където продават всякакви домашни продукти, като сладко от горски плодове, кисело мляко и кашкавал. След дълго пътуване, най-после пристигнахме в Банско, където ни очакваше хотела. Беше около 4 часа след обяд, което означаваше, че първата ни храна ще бъде вечерята. И повярвайте ми, беше невероятна. Тя се състоеше от вкусни кюфтета, салата за гарнитура и малко яки десертчета. Вече настанени в стаите ни, легнахме да си починем малко, защото ни очакваше незабравима нощ в банската дискотека. Но преди да тръгнем натам, се порадвахме на уникална гледка, която се виждаше от терасата на хотела ни. След малко почивка, вече беше време да тръгваме за дискотеката, която нямахме търпение да посетим. След 15-тина минути ходене пеша, най-после пристигнахме, така че нека сега видим как изглежда дискотеката отвътре. Хора, беше луда вечер. Прибирам се сега да спя, защото само след няколко часа трябва да закусвам. Доброто от хотела ни в Банско, който е много готин. В момента е 8:30. Поспах няколко часа и вече е време за закуска. Реших да не я изпускам, защото само след малко ще я видите как изглежда. Забавното в случая е, че само аз от всички в стаята ми станах. Но пък, какво толкова? Поне ще се хапна добре. Ето това бе нашата закуска. Нейната направа е била изпълнена с много желание и упоритост. Защото от всичко, което си избрах, това беше най-вкусното. Следва малко време за чил, в което се чудих какво да правя, чакайки другите да станат, за да излезем навън. Докато ги чакаме, може да се абонирате за канала ми с камбанка, наслаждавайки се на красивата гледка към Пивен планина от хотелската ни тераса. Също така ми хумна да пробвам вътрешния басейн на хотела, който беше удивителен и най-якото водата беше топла. След като поплувах малко в него, дойде време и да се разходим из града с моите приятели. Първата ми дестинация беше Банският център, който е доста добре направен. Има магазинчета, хубави сгради има, тази шума, дето е в момента, на тази есен, която заминава. Според мен Банско е една от най-добрите културни дестинации в цяла България, защото самата конструкция на къщите показва красотата на българския народ. Тъй като аз се падам по фотографията, реших да експериментирам с едно листо и ето какво се получи. Яка снимка, нали? Ако ви харесва, може да оставите едно харесване под видеото, за да ме подкрепите. Не на последно място оставям и фонтаните в Банско, които също са много яки, но не могат да се сравняват с тези в Пловдив. Ето го нашият красив хотел, погледнат от външната му страна. Казва се Орфей и със сигурност ви препоръчвам да го посетите. Следва обяд,
от когото буквално може да си оближеш пръстите, ако не използваш прибори за хранене. След обед се разходихме към по-високата част на Банско, която откри панорама към Пивин планина и река Глазне, която преминава през града. След още малко ходене, стигнахме и до къщата, в която е роден поета Никола Вапцаров. Вечерята беше много приятна, отново изпълнена с вкус и зашеметяващ мирис. След нея направих една яка снимка на луната, която споделям с вас. Вечерта беше прохладна и забавна, защото с приятелите от стаята ми си разказвахме интересни истории и от време на време пяхме. Не след дълго дойде време за втората дискотека, която беше още по-забавна от миналата, защото този път си сетих да си взема камерата, което означава, че ще мога да ви я покажа по-добре отвътре. Понеделник вечер е тук! Това може би беше най-яката дискотека в живота ми, защото се прибрахме в 4 часа сутринта, което за мен е необичайно. Сутринта на 1 ноември започна с още по-яка закуска, защото този път имаше много повече вкусотии, но за жалост бе последната за тази ваканция. Чак сега осъзнах, че не съм ви показал стаята, която ни приоти след две незабравими нощи в дискотеката. Наскоро ни съобщиха, че ще тръгваме, така че веднага започнахме да си оправяме багажа. Приятели, в момента аз съм се разпърнал това, ето даже, вижте какво става копчета. Аз съм за втори, той има за трети, има за четвърти. Просто... Не след дълго се събрахме пред хотела и отпътувахме към любимия ни град Пловдив. Като цяло, аз съм много доволен от тази ваканция, защото не само се забавлявах, но и научих много нови неща. Благодаря ви, че гледахте това видео и още повече, че сте стигнали до тук. Ако имате още свободно време, ви препоръчвам и да гледате влога ми от Приморско през 2022 година. Аз бях Яни, ще се видим отново много скоро. Чао и до следващия път!